Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017. Бургас се намираме! Най-шумната публика ма е тук, а момчет? Как се чувствате? Хваме, Ниво! Ниво, как се чувстваш? Много добре се чувствам. Винаги се чувствам добре на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Хваме ти! И аз чувствам супер, имаха малко екшън с паркирането, за малко да закъснем, обаче за тук няма как да не сме точни. Каквото я става, винаги сме точни, щом е за този концерт. Невероятни сте, момчета, искам сега да ви питам, слушайте се внимателно, слушайте много внимателно. Питам първо Пламен, опиши брат си с три думи, точно три. Чаровен, суетен, разхвърлен. Край. Иво, опиши Пламен. С три думи. С три думи, те нямаме си, само с една гениален. Супер! Намирам се с прекрасната Михайло Маринова бекстейдж на нашия концерт Бургас, Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Миша, днес, както във Варна, съм звезден репортер и имам един много специален въпрос за теб. Добре, слушам те. Чувстваш се добре, нали? Много си красива. Благодаря и ти! И си много романтична. Въпросът ми е романтичен. Добре, давай. А въпросът е, целувала ли си се някога под дъжда? Да, целувала съм се с моето момче Иво. И си го спомням много приятно и много красиво и ще го помня със сигурност дълго. Сега ме подсети даже за него. Супер! А мислили ли сте за някакви съвместни общи проекти и да снимате такъв клип, може би? Разбира се, ние с братята мислим непрекъснато за общи неща и не само, просто защото живота ни е такъв, че непрекъснато сме заедно. Така че може да очаквате от нас тримата каквото и да било. Значи вече имаме не ти мисля зла, Пламен и Иво. Сега ще не ти мисля само добро. Мисля само добро, супер, да, чакаме го. Супер! С Михайло Маринова и Иво съм бекстейдж Бургас. Как сте? Страхотно, много ни е яко. Кефят ли ме очилата? Кефят ли очилата ми? Много ме кефят очилата ти. Много са яко. Да, специално тук си ги взех за днес. Мишето ли ти помогна с избора? Естествено, винаги се допитвам до нея. Така ли е, Миша? Да, от време на време. Не ти повярваха много, ама... Ти питаш ли го често за неща? Това стои ли ми добре? А, така, как съм? Естествено, много ясно, смисъл... Кажи си истината, кажи си истината. Много ясно и той мен ме пита, в смисъл... Хубаво е, когато знаеш, че твой близък, най-близък човек те харесва, въпреки всичко. Аз съм нещо като личен стилист, отделно всичко. Е, е ли така? Да, така е, да. Наистина, много ми помага в избирането на неща. Наистина. Абсолютно всичко. Искам на първо място да ви благодаря за това, че зареждате нашото турне с толкова любов и позитивна енергия и двамата и от сцената и отделно. Е така, Болче, ми харесва да ти виждам очите. Да, рисих и аз да ги имам. А, така. Харесват ми очилата, ама така винаги е хубаво контакта да го има. Да, така е, да. Ли, очи в очи. Да. Искам да ми кажете какво за вас е Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017. Ами със сигурност... Клиширано е, ако кажем, че това е най-голямото събитие в България. То наистина е така, обаче това е едно от най-големите места, на които ние можем да се доближим буквално до колкото се може повече хора в цяла България и това нас много ни зарежда и ни радва. Освен това, имаме възможността да общуваме с вас, с целият екип изобщо, който създава цялото това нещо на Coca-Cola и на The Voice. Наистина сме изключително благодарни за поканата. Иво, кажи сега и ти, какво е за теб Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017? Ами за мен е Coca-Cola... Не, шикува, сега ще бъда малко по-кратък. За мен може би това е една сбъдната мечта. Не, може би си, но за мен е една сбъдната мечта. Когато бях малък, в банята съм си взимал шампуана, само е така в ръката. И съм си представил точно тая гледка, която виждам като изляза на сцената. Така че за мен това е сбъдната мечта, да. Много се радвам, че сте част от нашото турне. За поредна година, този път обаче сте и двамата като двойка, това ви дава, предполагам, и време повече един с друг. И двамата сте много заети. Ние миналата бяхме, но вие не знаехте май тогава. Абе, да ти кажа, нищо не остава скрито бекстейдж. Така е, така е. Покрай вашето турне се поражда много любов, само това ще ви кажа. Това е вярно. Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017.